Ти не хубаво. Няма да му го да ходи. Ето го, Дидо. Правят устата да им го оставят тук. Намелим се. Кой е дела тока? С какво го вземаш? Не знам, аз нищо не знам. Ще поставят тока. Ипчи ли сте, не? Сега ли? Бе, нашия рап е, рап. Няма ми вкъщи, бе. Точите, бе. Те ли са, те ли са? Не мога да обича. Дай. Не, бе. Шари, бите, ай, да. Не, бе, в апарата, бе, хуй. Ама не, бе, педерас, не правиш те, виж към апарата, виж.